Детската белодробна болница в Трявна е единственото в страната специализирано детско лечебно заведение за продължително лечение и рехабилитация на болни от туберкулоза и хронични неспецифични белодробни заболявания. Болницата е построена през периода 1938-1943 г. със средства на фонд Нейно Величество царица Йоана като лечебен център за болни и застрашени от туберкулоза деца. Този фонд, основан от царицата с нейни лични средства и такива на други дарители, банки, организации и частни лица, създава най-голямото по рода си лечебно заведение в Югоизточна Европа. То се развива като база за професионално формиране и израстване на редица изтъкнати лекари, някои от които в последствие стават водещи специалисти в национален мащаб. Тясно свързана с профилирането на болницата е осъществяваната през първите десетилетия гръдна хирургия, като до 80-те години на миналия век в нея са направени хиляди операции. Днес, за щастие, почти няма болни от туберкулоза деца. След като през 70-те години на 20 век туберкулозата е овладяна като значим проблем, в болницата започват да се лекуват и други белодробни заболявания, като най-голям е делът на болните с бронхиална астма. Местоположението на болницата е избрано след сериозно климатологично проучване, според което Трявна е най-подходящото населено място в Северна България за лечение на белодробни заболявания. Намиращ се в дефилето на Тревненската река и обгърнат с гористи възвишения, градът е естествено защитен от силни въздушни течения. Свежият въздух с умерена влажност и липсата на мъгли в района са преимущества на мекия през всички сезони климат. Той е важен фактор за възстановяване на дихателната система. През по-голямата част от годината времето е слънчево, а мястото избрано за болница е най-подходящото в околността. Фитонцидите от боровите гори и ионизацията на въздуха са от съществено значение. Всичко това е предпоставка за бързото стабилизиране и оздравяването на болните деца. Градът, разположен в географския център на страната, има добри транспортни връзки с цялата й територия. Болничната сграда е с площ от 9600 квадратни метра. В нея има 3 отделения с общо 155 легла: физиотерапия, рентген, клинична и микробиологична лаборатория, функционален и алергологичен кабинет. Болницата разполага със своя кухня, осигуряваща храна както на децата, така и на придружителите, пералня и един от най-големите и модерни салони за лечебна физкултура. Притежава и занимални и библиотека с близо 5000 книги. А скоро ще отвори врати и новата солна стая. През последните години бяха извършени сериозни ремонти. В набирането на средства и със собствен труд се включиха с ентусиазъм и много дарители и доброволци.